Ще разкажа цялата история. Бабата починала вчера от 10 часа. Звъним на бърза помощ, подиграват се с нас. Отиваме при кмета, след изборите искат от бабата глас. От умрял човек писмо идва ли? Не идва. Където да ходим, всички ти се оплакват. Цялата мала се събрахме, пари събрахме. Момчето е болен от инфаркт. Няма пари да го погребва. От нищо, нищо не идва да помагат. Така ли та нашата баба няма заслуги? Така ли та нашата баба не е работила за българската земя? Да гори тази. Да се гървата. Да видим какво съм барай напела на него. Нищо не съм напела. Ето, гледам брасети. Ние гледам и дещината един ден и дойде да я гледа. Сега всичко прейте. Събрахме се тук. Нямаме пари. Глад. Работа няма. Ходим от къща на къща да събираме по 1 лев, по 2 лева, по 5 лева, по 3 лева. Кой колкото има? Кога хорихте в общината там? Кой ви отказа? Има някой, знаете ли? Еми общината не ни обръща внимание, защото сега е избор, всякой гледа да се пълни джоба и гушата. Да правим благодарение за тях. За тях да правим благодарение. За тези хора. И кога ти кажа аз? Ти да идват да ни помагат. Те са изпратени от Бога, тия хора. Защо? Кой дойде да ни помагат? Бат Донко и Чичо Чанчо. Те се застъпват, защото където да отиваме, гръб не обръщат. Тя е 90-ти набор. Ако е 91 годишна, да га подгреба, да га закарат в Хаско, откъде да взима тия парите да ги плаща? Пари искат! От умрял човек пари искат! За една удобство тя е 90 годишна. Тя дай на нас в България да дава на нас работа да работи. Вие казахте ли им, че нямате пари? Казахме! Знаят! Безработни сме! Знаят го! Откъде да взимаме тия пари? Това е загадка за тая България. Това е срамота. Толкова голям град, един човек не може да управите. Аз съм от Криополе. Един малък сел и такова чудо нямаше там. Това е сърце, гледам тук в града. В град живеете, един човек не може да погребете. Това е срамота. Срамота е. Когато има избори, идват тук като циганчета да се молят на кога да гласуваме. А когато ние имаме погребения взор, никой не тая Бога за. Това е ние срамота. Ей, дехтеля ми е его, аз съм баща. Нямам, и аз нямам. Как ще да помагам да погребаме този човек? Това е ние срамота за хората. Къде намери? Как стана? Нямаме пари да погребем бабата, това е срамота. Това е срамо сега да остане. Възможно ли така да остане тази баба? Колко време може да си? Това не е жив човек. Това не е картоф. И не е куче да го хвърли. И не е куче. Не знам. Просто ми е много чудно. Да кажа, това ми е сватаначката, на внука. Дето умря, нямат пари, нямат нищо. Ти децата, да ги гледа чисто и после гладни ходят. Кой ще ги схита, кой ще ги гледа? Нямат пари, искат сега да га закарат в Хаско. Ще га правят от обща, ще га докарат. Тя пари, не искате да ги докарат от Хаско. Дейка, дай ми 50 лева да го доведе до тук. Да га тача, да тя да га зариват. Всякой да се знае къщата. Това е грях да остави гроба отворен тая вечер. Това е най-големия грях. И на вас е грях, и на нас е грях. Гроба дете седи отворено. Да. Ако не има тячо... Я утре аз трябва да варя на изборите да гласуваме в село. Я трябва утре да седя тук. Да. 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 Има лекар, има болница. Закарам ни га там. Дишам, бля, има ли тук дишам? Чо, мен не мой си.